Паникатаката няма да е винаги при теб. Аз съм психолог Катерина Матеева и този клип е за теб, ако изпитваш паникатаки. Напълно разбирам как се чувстваш. Изпитвам паникатаки от 2 години, така че напълно разбирам през какво преминаваш. Повярвай ми, това ще отмине. Тези паникатаки просто трябва да се научиш да се справиш с тях. Има различни техники и методи за справяне с паникатака. Една от техниките, която мога да препоръчам, е 5 неща. В какво се състои? Състои се в това, когато започнеш да получаваш паникатака, започваш да си мислиш за 5 различни филма, за 4 различни песни, за 3 различни храни, които обичаш, за 2 различни места, на които искаш да отидеш и за едно, примерно, животно твое любимо. Този метод е изпитан